любов от тази, която събужда душата и те кара да искаш още, която запалва пламък в сърцето и успокоява умът ти. Всичко, абсолютно всичко в този свят започва в любовта. Всеки човек търси любов. Иска я. Намира я. И когато действително я намери, се старае да я удържи, съхрани, защити.